благодаря, кученца, защото това спасяване ще бъде извънземно. Някой е превърнал фара в космически кораб и лети към космоса. И по-лошо, капитан Турбот е вътре. Ужасно! Трябва да върнем фара заедно с капитан Турбот обратно. Супер Скай! Фарът се изкачва бързо, затова трябва да ползваш твоята супер сила, да го завъртиш настрани и супер рабъл. От теб искам да увеличиш силата на енергийния лъч още повече. Трябва да върнеш тази сграда обратно на земята. Супер кученца, поемат контрол! Добре, Райдер! Фарът вече не се изкачва към космоса. Готово! Страхотна работа, супер кученца! Не знам още колко ще мога да го задържа! Не знам! Сума, Роки, елате с летящите си коли в океана! Роки, Сума, време е да се заредите! Виждам всичко чак до дъното! Ето го, насъпва се натам! Сума, сега спри фара! Този корал! Вече като нов! И аз се радвам да те видя, Франсуа! Благодаря, че спасихте мен и дома ми, Пес Патрул! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon!